Категоричен успех на Хаско, успя да вкараш и гол. Да, много съм доволен. Това е първи гол в А група за Левски и се надявам на всички мои съотборници да вкарат на финала също. И да, играхме добре и се радваме, че победихме. Има ли мисли вече за финала? Винаги има мисли, все пак отдавна сме взимали купа и се надяваме този момент да дойде. Ще имате една генерална репетиция с Черноморе във Варна следващата седмица, преди финала. Да, ние от сега нататък много сериозно ще се подготвяме за този матч и за него си мислим като матч от първенството. Надявам се и там да победим също и така. Ще успеете ли да останете здраво стъпили на земята, да не се повтори онзи случай от преди няколко години, когато Левски не можа да победи Славия и не взе титлата, а вече се виждаше като шампион? Да, не. Взели сме полки и сме здраво стъпни на земята. Затова помагат и треньори, и Георги Иванов, и мислим само единствено за мача. Това ли е бъдещето на Левски днес? Двама юноши в бележите голове? Еми, надявам се. Все пак даваме от себе си, раздаваме се и фото дойде. От това, което виждаш, що за отбор е Черноморе, какво ти прави впечатление в тяхната игра? Черноморе са много здрав отбор, много агресивен, винаги се борят, играят мъжки и борят се до последно. Ние просто трябва и ние да говорим на агресията с агресия.